Здравейте, днес сме на един исторически тест драйв. Това е първият международен тест драйв, който домакин е България. Намираме се пред столичния хотел Sheraton, където ще караме новата Mazda 3. Ако видите в канала ми в YouTube, ще видите, че тази кола вече сме я карали и сме направили ревю за нея, но тук караме Mazda 3 с революционния двигател, наречен SkyActiv HX. Какво означава SkyActiv HX? Това е бензинов двигател, който ползва елементи от принципа на работа на дизеловите двигатели. Той съчетава характерната за дизеловите двигатели запалване с висока компресия, но и контролирано запалване в най-подходящия, в най-точния момент, с една малка свещ, както е за бензиновите, като така контролира процеса и целта е да намали много консумацията на гориво с до 30%, казват от Mazda. Двигателят е с обем от 2 литра, цилиндрите са му 4, той е атмосферен, няма турбо, има механичен компресор, който обаче няма за цел да вдига мощността на двигателя, а да осигурява постоянен поток от въздух, както е при дизеловите мотори. Ползва се обеднена смес, подобно на дизелов двигател. Колкото разбрахме, на високи обороти започва да си работи като чист бензинов, където няма да е толкова ефективен. Силата му е на нормално ежедневно каране с ниски обороти, където използва принципа на дизеловия мотор. Конските сили са 180, въртящия момент е 224 Нм, което за атмосферен бензинов двигател е добро постижение. От Mazda обещава смесена консумация от 4,3 литра на 100 км, което е феноменално за бензинов двигател с обем от 2 литра. Сега ще се качим на борда и ще видим доколко е революционен този двигател, доколко ще е икономичен. Странно е усещането. Има наистина леко усещане на дизелов двигател с тази малко по-плътна тяга от ниски обороти. Но да не забравяме, че съвременните дизелови автомобили като цяло са турбо. Тук турбо няма. И въпреки това, въпреки че имате сравнително добра тяга от ниски обороти, имате усещането на атмосферното разгръщане на въртящия момент. Много интересна комбинация. Определено хубав мотор. Сега не върви според мен като за 180 конски сили. Очаквах да върви малко по-добре, но със сигурност е по-добре от всички атмосферни бензинови двигатели, които съм карал до момента. След като покарахме революцията, наречена SkyActiv HX, установихме, че зад волана особена революция няма. Да, моторът е доста приятен. Интересното е, че наистина в сравнение с атмосферен бензинов агрегат на ниски обороти има малко по-добра тяга. Въртящият му момент е с около 10% по-висок от този на аналогичен 2-литров бензинов мотор. Максимумът му е наличен от 3000 оборота в минута. Това е средно положение. Не е като при дизела от 1500-2000 оборота, не е като на чист атмосферен бензин от 4-5000 оборота и нагоре. Така че ефективността на този двигател се изразява най-много при средни и ниски натоварвания, каквото е ежедневното шофиране. Когато карате с ниски скорости в града, може да разчитате на дизелова икономичност. Когато карате във високи обороти, както е тук по дефилето да се наслаждаваме на завоите, може да се наслаждавате на чистите бензинови високооборотни емоции. От Mazda казват, че в сравнение с конвенционалния бензинов двигател, този ще бъде с между 20 и 30% по-икономичен, в зависимост от натоварването. Сега гледам по бордовия компютър, че и там няма революция.
тази тестова кола, вярно нулирана в градско и с по така тестово каране, отколкото ежедневно. На бордовия компютър е изписана стойност от 8 литра на 100 км. Не знам, може би в по-дълъг пробег нещата ги като се поразработят колите, защото тези са чисто нови, нещата ще се понижат, ще се уравновесят и може би ще се приближат до обещаването от Mazda 4 литра на 100 км. Интересното е, че тук дроселовата клапа, все пак има дроселова клапа, не е като при дизелите да няма, обаче работи по подобен принцип при дизеловите, постоянно е отворена, т.е. притока на въздух е много по-висок. По този начин, подавайки газ, имате малко по-бърза реакция и малко по-директно усещане. Интересно, но не и непознато усещане за вулана. Новият двигател се предлага и с задвижване на 4-те колела All-Wheel Drive, което за този компактен сегмент си е вече голяма рядкост. Виждате и уникалният страстен дизайн на новата тройка с тези дебели C-колони тук, издути настрани. Уникално, уникално. Правят купето наистина много, много спортно да изглежда и много красиво. Този червен цвят идеално го подчертава. Колата е сглобена изключително качествено и оставя много, много луксозно усещане. Вижте още тестване на страхотни коли на skorost.info. Не забравяйте да харесате Facebook страницата, не забравяйте да се абонирате за канала на skorost.info в YouTube. Кликнете и върху камбанката, за да получавате известия, когато пускаме ново видео като това. Има ни в Instagram, може и там да ни последвате. Най-интересното тепърва предстои.